Самба за вас ще танцува отборът на Деян Донков, Кристина Милева, Маргарита и Рангел. Деян и Кристина ще ни отведат към мрачните корени на самбата в Африка, където обсебени от духове, племените вождове са поставили началото на този танц. Baila conmigo, baila hermano, muevo mi cuerpo, muevo mis manos, por eso me llaman el africano. Africano, sudamericano, canta conmigo, alza las manos, por eso me llaman el africano. Yo, here we go. Аплодисменти! Едно е сигурно, уважаеми зрители. Има ли стилен отбор? Има ли отбор, който в момента, в който го видим, ни е ясно, че ще бъде стилно изпълнение, то това е вашия отбор. Друг е въпросът, доколко Динката беше обладан. Как се чувстваш? Обладан ли се чувстваш от танца днес? Обладан. Бабичката. Галена Великова. Ами това беше една много необичайна самба, наистина. Свикнали сме на жълтия цвят, на повече пера, на повече паети, но наистина ми хареса, както и вчера, вашия танц беше много оригинален, с много интересна стилистика, коси, мейкап, всичко е точно на място, що се отнася до визията. Що се отнася до танца, това, което ме харесва при вас е, че имате много силна връзка между вас като отбор, като химия, но има много детайли, на които не сте обърнали внимание, като например начина на стъпване, начина на как ръката точно излиза от тялото, въпреки това, че при самба това е много трудно, защото е бърз ритъма, но като цяло мисля, че имате много шансове да продължите напред много високо. Госпожо Робева. Предполагам, че с трепет очакваш бабичката какво ще каже, нали? Така как ме виждаш в сънищата си. Искам да кажа, че съм впечатлена наистина от оригиналното решение. Рисковано е да се тръгне без пера, нали, без много ресни на самба, защото така няма този допълнителен ефект, това допълнително движение. Въпреки всичко, аз харесах танца. Наистина, така. Имате синхрона, имате подръжки, имахте всичко. Нямахте обаче тая лудост, която изисква наистина този дивашки танц. И въпреки всичко, моята оценка е висока, заради смелостта да тръгнете така. Орлина, ти би ли тръгнал да танцуваш самба без пера? Аз никога не бих тръгнал. Ами те са много смели, защото са така почти без никакви дрехи, т.е.
всичко се вижда, всяко едно движение се вижда в детайл. А иначе можеха да се скрият под така разни поли с... Дингата се е прикрил, виж, има тук някакви... с разни широки панталони. Това наистина е смело. Аз исках повече рязкост в движенията, но това може би е от умората от вчера. Така от толкова много танци сте заприличали направо на скелети. Рачо, ти си се постригал. С аплодисменти за Рачо в името на изкуството, в името на танца, ти свали тая коса. Благодаря ти и сега, разбира се, да чуем дискотопката в нашото жури. Ивайло. Облада. Интересни сте, днеска сте много шантави. Направо ме размаза днеска без коса. Не мога да не позная. Че е друг човек. А в Деян днеска е влезла магията вудо. Невероятно, тичка, опред, назад. Двамата бяхте много добри. Определено ми хареса танца ви. Благодаря. И аз ти благодаря. Заповядайте, седнете да си получите оценките. Уважаеми зрители, с нощи Деян и Кристина очароваха журито, за да ми се смеете, защото не мога да мъкнете. Чувам гласове и аз съм обладан. Не знам Деян дали обладан, обаче аз съм обладан. Уважаеми зрители, с нощи Деян и Кристина очароваха журито със своя рок-н-рол и с лекота и без излишни претенции заеха втората позиция в класацията. Да видим оценките на журито за тяхната самба. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Галена Великова. 5. Нешка Робева. 5. Орлин Павлов. 5. Ивайло Манолов. 5. Уважаемо жури, нека видим вашата обща оценка за артистичност. За артистичност 5. 25 точки, хубав резултат. Мисля, че ще отърват елиминациите. Или няма да ги отърват? Стискаме им палци за сега.